Здравейте, ние сме водещите на големия финал Voice Factor. Това е Александър Малаков, ето го и Ержан Сиит. Ние тази година ще бъдем водещите. Идеята дойде от миналата година. Имаше града 300 талант, колкото може повечето хора от вас да знаят. Но тази година ще е нещо по-грандиозно, нещо по-голямо. Ще има участници от трите големи града, Гоце Делчев, Сандански, Благоевград. Вече имаше кастинг в Благоевград. От този кастинг имаше 32 човека, от които ние избрахме само 11. Те ще се борят за първите места, за наградите. Ще каже колегата Сашето. Ами, значи наградите са две. Едната се определя от уважаемата публика, а другата се определя от журито. Като и двете награди са на стойност 500 лева. Също така не е изключено един човек да ги спечели и двете. Очакванията, които очакваме да се случи като финала, са много големи, защото участниците са наистина едни прекрасни деца, които ще се представят много добре и очакваме да се случат нещата много добре и занапред, да има още такива изяви. Като кастингите бяха, нали, два, въпълва брат и тука, определиха се участниците вече, както знаете. И наистина очакваме нещо голямо, нещо наистина грандиозно, което да впечатли публиката и съответно да получим някакъв по-голям интерес и занапред да има още такива изяви. Миналото година на града 300 талант много хора проявиха интерес, билетите се продаваха много бързо, но тази година направо за 2 дена продавахме около 200 билета, така това за нас е нещо много голямо, смисъл покачваме се все по-нагоре и по-нагоре и мислим до година да организираме много, много по-голямо събитие, отколкото това, но за тази година това ще бъде нещо, което ще се запомни за цял живот. За първи път имаше такова събитие, ще има такова събитие и надяваме се да се хареса на всички, каним ви всички да дойдете. Всичко е готово вече, само ние да имаме още малко репетиции с колегите и сме подготвени като цяло. Поред мен тази идея се използва доста често, я виждаме по България и по света като X-Factor, USA X-Factor и България X-Factor, и ние затова решихме да направим наш собствен X-Factor, обаче го променихме с името Voice Factor, за да е нещо по-различно от останалите. Целим просто хората да се забавляват, да видят нещо по-интересно, защото тук в нашия град много рядко се случват такива неща, да се види нещо по-интересно. Според мен това ще е най-интересно нещо за сега години, защото до сега не сме правили нещо такова толкова голямо, толкова грандиозно. И това, дето сме го обмислили, вече абсолютно всичко ни е на 100% готово, даже да кажем на 90%, но нещата ще се получат и очакваме и хората да харесат това, дето го правим. Колегата каза преди малко, че вече сме почти на 90% от работата и 100% се очаква вече на големия финал и там да се случи всичко вече на 100% ще бъде достигнат там и се надяваме наистина да получим след това внимание, примерно ако може да се достигне до телевизионните екрани и след време да се разрасне и това наистина е нещо много хубаво, така младите таланти получават поле за изява и едновременно с това се учат, трупат знания и едновременно с това и се забавляват, а това е най-важното, не е само за
парите и печалата. Просто трябва да има повече такива, да се предприемат, примерно, да се правят повече... Инициативи. Да. И това е подходът за работа с младите. Ние вярваме, че в нашия край има наистина много таланти и по този начин ние им даваме поле за изява и по този начин те могат да трупат опит. И след това вече да бъдат забелязани от да бъдат забелязани и да бъдат търсени за по-нататък, да получат развитие. Това е едно наистина прекрасно нещо. Да, журито ще бъде адекватно. Ще са хора, дето разбират от музика. Няма да споменавам кои ще са журито. Там ще видите на самия финал. Това е всичко останало. Ще трябва да се види. Това е всичко. Датата е 30, часът е 18. Очакваме ви в културния дом. Благодаря.